Здравейте! В това видео ще ви дам няколко практични съвета за това как да използвате конферентния разговор максимално ефективно, за да преподавате в час без нерегламентираната намеса на учениците, как да споделяте екрана и да използвате всякакъв вид ресурси, качени в Teams или на вашия компютър. Какви казуси могат да възникнат в час? Все още има ученици, които забравят или трудно намират класната стая за съответния предмет. Научете ги какво да правят, защото за тях, също както и за нас, използването на платформата е нещо ново. Затова споделете екрана и покажете. Едно от най-важните неща е да се научат да използват календара. Календара се намира тук в ляво и когато натиснем, се появява разписанието на учебните часове за седмицата. Учениците също могат да видят такова разпределение на часовете си, ако учителите са добавили своите часове в календара. Те знаят, че например от 11 без 15 до 11 и 15 ще имат час по английски. Това е за 9-ти В клас. При мен са различни класовете, а при тях са написани съответните учебни предмети. Когато имат такова разписание, единственото нещо, което трябва да направят е в съответния час да кликнат тук и след това да се присъединят към класната стая. Това, което аз съм направила, е за всички мои часове, които се повтарят за седмицата, затова ако отворя следващата седмица, ето например тук, ще ги видя същите, включително и понеделник, който беше неучебен ден, и това разписание се повтаря за всяка седмица. Това е изключително удобно, защото по този начин мога да си разпределя времето и за други неща. В самото разписание мога да запиша и допълнителни неща, както например, ето тук съм си отбелязала, че в петък на 10 ще имаме общо събрание. Но как можем да направим така, че тези часове да бъдат предварително планирани, да се появяват всяка седмица в нашето разписание, да се появяват в разписанието на учениците или те да получават съобщение на имейла си? Цъкам тук на календар. Натискам New Meeting. Това е само един от начините, по който можем да планираме нашата дейност. Но това е най-лесният начин да го направим веднъж за цяла седмица и след това да нямаме повече притеснения с разписанието. New Meeting. Най-отгоре пиша какъв е този учебен предмет. В случая аз преподавам английски и затова съм написала английски. За свое удобство съм добавила и класа, за да мога да видя, че примерно от 11 без 15 имам час с 9-ти В клас. Тук, разбира се, учителите могат да напишат всичко, което считат за нужно, за да бъде в помощ на учениците. Но нека да покажа. Записвам English Lesson. Добавям си съответния клас, пак за мое удобство. В случая ще добавя един час, свързан с моя тестови клас. И затова ще напиша тест. Избирам ден от седмицата, в който имам такъв урок. Например, това ще бъде в четвъртък, рано сутринта, в 8:30. Ако нищо не променя, този час ще трае 30 минути. Но ако искам той да бъде 40, то тогава мога да добавя още 10 минути и този час да завършва в 9:10, т.е. продължителността му да бъде 40 минути. Тъй като това е урок, който се повтаря всяка седмица, избирам този клас и този час да се появи всяка седмица в моя календар. Натискайки тук, се отварят всички класове, на които преподавам. Тъй като този урок е тестови, избирам тест и избирам General, т.е. съобщението да бъде изпратено до всички ученици. Защо е важно това?
Защото, ето например, в 9-ти клас имам и една друга групичка създадена от ученици, които срещат затруднение и с тях мога да работя допълнително, да ги извикам по друго време или да проведа консултация. Но сега натискам General и тук мога да напиша нещо. Нещо, което ще се появи над съобщението в класната стая. Разбира се, може да се напише темата на урока, но ако сме написали, че този час се появява всяка седмица, няма смисъл тук да пишем темата, защото тя не е една и съща всяка седмица. И така, поглеждам дали всичко е направено. Имам тема, имам ден и час, имам до кого е изпратено и натискам. Нека да видим дали този час се появи. Ето го. Той се появи рано сутринта в четвъртък, тъй като бавно зареждам, цъкам отстрани и след това се връщам обратно. Сега вече този час е запаметен, но тук трябва да направя още нещо. Ще се върна обратно и отгоре са се появили едни опции, свързани с самата среща. Натискам и избирам нещо важно. Кой може да презентира? Кой може да ръководи този час? От падащата стрелка избирам само аз. Запазвам. Избирайки тази опция, това означава, че единствено аз имам право да споделям екрана, да пускам и да спирам видео, да заглушавам някои ученици. Изобщо аз съм човека, който ръководи часа. Ако не бъде отбелязана тази опция, всички ученици са равноправни и те заедно с мен и да правят всичко това, което прави учителя. Така че това е нещо много важно. И така, ето го този час, който е в моя календар. Нека да погледнем дали се е появил в следващата седмица, в четвъртък, на 30-ти. Ето го, на 30-ти също, а още по-нататък, на 7 май, например, също го има. Тъй като разписанието ми е до края на учебната година едно и също, този час се появява за всяка седмица. Ако случайно настъпят някакви промени, мога от тук да го премахна. Да премахна само за седмицата или цялата серия за всички седмици до края на годината. Когато искам да вляза в часа, и аз, и учениците трябва единствено да дойдем на календара, да натиснем съответния клас и час и да се присъединим. Ето отгоре се появява, че аз съм в този клас, който се нарича English Lesson и в класа Тест. Сега се присъединявам. Какво мога да направя тук? Първо един съвет. Когато говорите на учениците, гледайте в камерата, която се намира от горната страна на вашия лаптоп или в зависимост от това къде се намира тя, трябва да гледаме директно в нея. Разбира се, понякога се налага да отворим учебника, да прочетем нещо, но ако говорим на учениците, добре е да ги гледаме право в очите и те да срещат нашия поглед. И така, какво друго мога да направя тук? Знаете, че от тук се появява чата, в който можем да си пишем с учениците най-различни неща. От тук мога да каня ученици или пък, тъй като в този клас аз нямам ученици, но в противен случай от тук ми се появяват всички имена, мога и да изгоня ученик, който не е бил послушен. Знаете, че при трите точки, независимо къде се намират те, има много важни опции. Нека да ги разгледаме. Show Meeting Notes. От тук мога да създам някакви бележки, свързани с този час. Мога да направя план на урока, да напиша план, след което да създам първа точка на този план, втора точка. Мога, натискайки тук, да създам и друга секция, т.е. освен плана, да направя някакво
описание, да речем. И в тази втора част отново да напиша първо, второ. Разбира се, това е само пример. Всички неща, които са свързани с съответния урок, могат да бъдат записани тук в бележките. Какво още има в трите точки? Тук има нещо много интересно. Понякога, когато преподаваме от къщи, ние нямаме възможност да помислим за фона, на който се намираме. И особено ако сме принудени да преподаваме от кухнята, трябва да огледаме дали всичко е оправено, какъв е фона за нас, дали това, което се вижда, отговаря на това, което искаме да се види. Но програмата Teams ни предлага и друга възможност. И сега ще покажа. Натискайки тук, се отварят различни фонове, на които ние можем да се появим. На мен ми харесват тези, тъй като това са просторни къщи, на фона на които аз мога да се виждам, а освен това мога да използвам и замъгляването на фона в къщи, за да не се вижда обстановката. Но нека да ви покажа. Ето това е част от моя дом. Сега ще избера така. И аз се намирам в съвсем различна светла стая. Мога да избера и този фон. Apply, прилагам го. И сега моя фон е съвсем различен. А мога просто да замъгля фона, на който се намирам. И да си бъда в къщи, но да не се вижда това, което е зад мен. Друго нещо. Можем от тук да започнем да записваме нашия урок. И в края на срещата ни или в края на часа да спрем записа на урока и той да може да бъде на разположение на всички ученици, които по някаква причина не са присъствали или пък искат да си припомнят моменти от часа. Друго важно тук е споделянето на екрана. Натискайки Share, имам няколко възможности. Мога да споделя екрана си. Мога да включа презентация, бяла дъска или някои от другите документи, които съм отворила на компютъра си. Нещо много важно. Ако включвам видео или някакъв материал, който е с говор, и този говор и това видео трябва да бъде чуто от учениците, трябва да натисна ето тук. Това означава, че учениците ще чуват звука на моето видео или на материала, който съм пуснала. И така, споделяйки екрана, това е който виждат учениците. Ето тази част, която мога да местя, да сменям и да не ми пречи. Тук се е появило това кръстче. Когато искам да спра споделянето, натискам отново и се появява стрелката. Какво мога да споделя? Искам, например, да им покажа някакъв документ, свързан в случая с държавните изпити по специалността. Или пък това, което съм качила в Files. Как могат да си качат файл от тук, или как да използват тетрадката на класа, как да работят с домашните и така нататък. Споделяйки екрана, мога да им покажа и как да работят с календар. Момента на споделяне, ето тук, свети, защото аз съм вътре в тази класна стая и провеждам този урок. Ако искам да спра споделянето, натискам тук и се връщам отново в предната позиция, когато говоря директно с учениците. Как мога да спра самия запис, като натисна End Recording? Когато часа приключи, натискам или слушалката, или End Meeting. По-добре е да натисна End Meeting, защото ако просто приключа разговора и затворя слушалката, учениците могат да останат вътре в класната стая. Не, че е нещо лошо, но предпочитам да не стоят вътре, да сме приключили урока. Затова, когато натисна End Meeting,
то е за всички. Тоест приключваме и ето вижте какво се е появило. Този час от 8.30 приключи, но ние по време на часа записахме някакви бележки. И тези бележки могат да бъдат видяни от учениците в последствие. Ако това е план на урока, този план може да бъде видян тук. Освен това, когато правим и запис, ето, също се появява тук и учениците могат да изгледат урока на запис. Тоест, след приключване на директния контакт с учениците, те имат възможност да видят плана на урока, както и да гледат записа, ако е направен такъв. Надявам се, че всичко, което ви показах, ви е интересно и ще използвате в своята работа. Искам още веднъж да изброя най-важните моменти от този видеоурок. На първо място, използването на календара и възможността да ограничим нерегламентираното участие на учениците по време на час. На второ място, как да включим звука на записа, който искаме и те да чуят. Какъв фон да поставим зад себе си, за да не се вижда откъде точно преподаваме. Как да направим план на урока и как да показваме на учениците какво всъщност трябва да направят. Благодаря ви за вниманието!